Вчера екипажът на военният научно-изследователски кораб Свети Свети Кирил и Методий НИК-421 започна разтоварителна дейност на провизия и апаратура за испанската полярна база Габриел де Кастия на остров Дисепшън заедно с испанските антарктици. Екип от българските учени професор Елиза Озунова, доцент Любомир Кендеров, главен асистент доктор Ралица Събева и доцент Райна Христова успя да събере проби от вулканична пепел и пемза на остров Дисепшън. Бяха събрани и теренни проби от сняг и лед, които ще се изследват в България за наличието на микропластмаса. Разтоварването на оборудването за испанската база продължи до вечерта, след което българският кораб поема обратно към остров Ливингстън, където е българската база.